над 15 години. Българската асоциация по невросонология и мозъчна хемодинамика е най-авторитетната научна школа в областта на неврологията и водеща организация във въвеждането на най-новите международни стандарти в ултразвуковата диагностика на нервната система и терапевтичния ултразвук, се казва в приветствието на министъра на отбраната Георги Панайотов към участниците в конгреса. Те обсъдиха новостите в невросонологията, невроонкологията, неврофармакологията и неврорехабилитацията. За първи път форумът беше насочен към проблемите на женското здраве с акцент на рисковите фактори, диагностиката и лечението на мозъчни инсулти и неговата първична и вторична профилактика. Профилактиката е в основата на обръщане на притеснителните статистически данни, според които в България 80 000 души получават инсулти, попадат в болница късно и получават различни дефицити. Невросонологията в България е на изключително високо равнище. Добре подготвени, високо образовани специалисти, които подпомагат ранното откриване на заболяване на съдовете и оттам възможността за развитие на мозъчно-съдова болест. По време на конгреса беше представено новото издание на учебник по нервни болести и клинична неврология. 34 са авторите на интердисциплинарното ръководство. От тях половината са специалисти от различни области на медицината, работещи в Военно-медицинска академия. Той цели да обезпечи адекватен обем на теоретични и практически познания за диагноза, специфична терапия, поведение, интензивно лечение, профилактика, експертна оценка на трудоспособността и диспансеризацията на заболяванията на централната и периферната нервна система. В учебника са отразени съвременните консенсуси за диагностика и поведение при различни неврологични заболявания и гранични с тях болести и синдроми, което го прави полезно помагало в ежедневната клинична практика.